Първият в Североизточна България иновативен център за рехабилитация със система Нирвана започна да функционира във Варна в дома за медико-социални грижи в квартал Виница. Новият и ефективен модел, предназначен за рехабилитация на деца с увреждания, подпомага разгръщането на двигателния потенциал на малките пациенти, които имат нужда от подкрепа в развитието си. Ползите от апарата 3D виртуална Нирвана за двигателна и когнитивна неврорехабилитация са огромни. В смисъл, включен този апарат към комплексните рехабилитационни процеси и мероприятия, ускорява и подобрява самия възстановителен процес. Той подпомага рехабилитатора и съответно подобрява и повишава ефективността и качеството на самата рехабилитация. Системата оказва благоприятно влияние върху нарушения на нервно-моторните функции, инсулт, мозъчни травми, детска церебрална парализа, нарушения на периферната нервна система. Иновацията е закупена изцяло от дарители. На мечта да разполагаме с такова съоръжение. Благодарение на добрата воля на госпожа Вили Димова, която дари средствата, събрани изцяло от волята на дарители. Имаме Нирвана. Тя е едно съвременно, модерно съоръжение, което ще даде възможност на деца с дефицит в моториката, деца, които ползват нашия рехабилитационен център, по един елегантен, игрови начин да се стимулира тяхното движение. Рехабилитацията на деца с увреждания в дома за медико-социални грижи във Варна е напълно безплатна. Пациентите са от новородени до деца до 18 годишна възраст, а за лечение пристигат от цялата страна.